Ало, Стефчо, какво правиш? Ало, къде отиваш? Люлееш се? Да. Франция, ще тръгнем ли? Да. Кога? Ало, що се смееш? Не знам. Кажи да, кога ще тръгваме? Петък. Петък? Да. Другата седмица ли? Да. При кого ще отиваме? Баба. Кое е баба ти? Моя. Как се казва? Кажи баба Дора. Баба Доя. И дядо Стефчо кажи. Дядо Вуйчо Мариан. Вуйчо Мариян. Тифани. Тифани. Кикито. Кикито. Кажи, айде да говориш, хубаво говори. Кикито. Друго? Марилея. Друго? Лея. Друго? Дугу. Какани. Какани. Бат Велико. Мариан. Мариян. Марилея. Лея. При баба. Баба. Баба ти как се казва? Баба. Как се казва? Баба Доя. Баба Дора ли? Другата?